Настанете се удобно. Нека тялото ви потъне в опората под вас, за да се отпусне напълно. Затворете очи нежно. Поемете един дълбок, бавен, осъзнат дъх, усещайки как въздухът изпълва дробовете ви с чистота, а след това издишайте дълго и бавно, освобождавайки всяко напрежение от темето до върховете на пръстите си. Повторете още 2 пъти, усещайки как всяко издишване ви отнася все по-дълбоко в пълна релаксация. Представете си, че се намирате на зелена, тучна поляна, обградена от вековни дървета. Усетете мекия, хладен вятър по кожата си. Небето над вас е обсипано с сребристи облаци, които обещават покой. Почувствайте как от земята се издига силна, подхранваща енергия, която ви заземява и успокоява. В това ваше свещено място вие сте напълно защитени, обичани и в безопасност. Сега в тази спокойна тишина чувате как започват да падат дъждовни капки. Падат върху главата ви, раменете ви, ръцете ви. Това е най-странният, най-прекрасният и най-живият дъжд, който някога сте срещали. Капките са изумрудено зелени, всяка от които блести като малък, течен, скъпоценен камък. Те падат върху вас с изключителна нежност, като докосване от самата душа на природата. Продължават да падат върху главата ви, раменете, ръцете, като всяка капчица вибрира с енергията на чистото, безусловно изцеление, обещавайки ви пълно обновление. Позволете на този изумруден дъжд да ви облее напълно. Той прониква нежно под кожата ви, във всяка клетка, във всяка фибра на вашето същество. Докато дъждът ви облива,
Вижте как всяка капка отбива от вас цялата вина, която носите. Тази вина може да е тежка като камък в стомаха, остра като бодеж в гърлото, или просто неприятно усещане. Вижте как този зелен поток обгръща вината и я извлича от вас. Тя се стича надолу, по гърдите ви, по гърба, ръцете ви, като тежка тъмно зелена мъгла. След това насочете вниманието си към всяка обида, която сте задържали. Стари рани, казани думи, предателство. Почувствайте как изумруденият дъжд обгръща всяка обида, разтваряйки нейната сила, позволявайки да се пусне от сърцето ви, от ума ви и от енергийните ви центрове. Тя също се стича надолу като тъмни зелени струйки. Продължете да усещате как този пречистващ дъжд отстранява цялото напрежение. Мускулното стягане в шията, раменете, челюстта. Психическото напрежение от прекомерното мислене. Емоционалното напрежение от страхове и притеснения. Всичко, което ви стяга, ви притиска или ви причинява дискомфорт. Сега е обгърнато от зелената светлина и се освобождава. Вашият дъх става по-дълбок, а мускулите ви се отпускат напълно, като се усещате по-леки. Виждате как всичко, което този чудотворен дъжд отмива от вас, тежката енергия на вината, обидата и напрежението, се стича надолу по тялото ви. Тази енергия се събира в краката ви под формата на гъста, тъмна, зеленикава маса. Позволете на тази маса да се отдели напълно, да се освободи от вас. Виждате как се разтваря в меката влажна кал под краката ви. Попива дълбоко в земята и изчезва. Почувствайте как земята като една обичаща майка я приема безусловно, пречиства я и я трансформира в нова, чиста, жизнена енергия. Вие сте заземени, свободни и чисти. Дъждът започва да намалява, а небето се отваря, разкривайки мека златиста светлина.
Почувствайте присъствието на Архангел Рафаел, Архангелът на изцелението. Усетете топлина, лекота и умиротворение, което изпълва всяка ваша клетка. Вие сте напълно, безусловно обичани, излекувани и подкрепени. Рафаел е бил през цялото време с вас и остава до вас. Поемете един дълбок освежаващ дъх, изпълнен с тази чиста, изумрудено лечебна енергия и безусловната любов на Рафаел. Бавно започнете да усещате физическото си тяло. Разклатете нежно пръстите на ръцете и краката си. Когато сте готови, отворете очи, носейки със себе си покоя, изцелението и силата на тази изумрудена трансформация.